Дължат ви пари, но не искат да ви ги върнат. Как да си ги вземете обратно? Може да изглежда като безизходица, но има решение. И дори не е толкова сложно, колкото си мислите. Представете си, пускате молба до съда или пък вече имате решение във ваша полза. След това съдът издава изпълнителен лист, в който се казва на длъжника какво следва да плати. Но какво правите, ако този длъжник се крие от вас? В тази ситуация на помощ идва частният съдебен изпълнител или ЧСИ за кратко, който запорира сметките и възбранява имотите на длъжника, издирва го на адреса му и го кани да плати. Следва да знаете, че ЧСИ-то събира такси, които се плащат предварително от кредитора и после се събират заедно с главния дълг от длъжника. Има обаче и някои подводни камъни при събирането на вземания. Длъжникът може да има дългове към държавата и то често в голям размер. За жалост, държавата има предимство пред всички останали кредитори и първо трябва да се покрият тези дългове. Длъжникът може да няма пари в сметките си или да няма имоти. Не губете надежда, понякога се появява имущество, но все пак трябва да сте внимателни и да имате едно на ум, когато давате пари в заем. Ако длъжникът почине междувременно, събирането на дълговете продължава от наследниците му. Ако те се откажат от наследството или няма други наследници, които да поемат дълговете, държавата става наследник и тя следва да плати, което понякога може да е трудно. Преди да предприемете всякакви стъпки, най-добре е да се консултирате с адвокат. За повече полезна информация последвайте KGK Law Firm.